Здравейте! По принцип не правя такива видеа, но това си заслужава. И е насочено към фотографите. Поръчах си фотографска чанта от китайски сайт. Не обвинявайте китайците, че произвеждат лоши неща. Напротив, зависи колко си готов да платиш, когато поръчаш на китайския производител. Понеже смених фотоапарата от огледално рефлексен на безогледален и старите ми чанти нещо не бяха удобни. Имам две, но за новия тип фотоапарати не са окей. Мога да ви покажа старите. Едната е на LowPro, американска марка, доста добър вариант. Ето я, но за новите апарати не са окей. Тук имате джоб за цип за бърз достъп. Има и съндък за копчия и къса дръжка, да си се носи като чантичка. Фотографите ще ми разберат, защото цял ден така и рамото ти става така. И това е стария вариант и тя не е окей вече. И затова реших това, което търси намира. Намерих си някаква чантичка, която даже не личи, че е фотографска, но това е чара. Опаковчицата отворена е, защото жената, която ми е донес, трябваше да я види. Обаче има едно друго нещо, което ми се чепли. И това е тази дръжчица. Наистина такова, както трябва, и позволява да я извадите от кутиите. Това е чантичката, фотографска е, но не личи, че е такава. Има си къси дръжчици да си я носите като дамска чанта. Съответно има и дълга дръжка, защото цял ден с фотоапарата е гадно. Дългата може да се сваля. Циповете са от най-доброто. Ето те са японски и са най-добрите ципове, които се произвеждат някога. Има си разделител за обектив, за аксесуари. Тук се слага фотоапарата. Ето го безогледалното фотоапаратче. В принцип се слага така с обектива нагоре и с дъното надолу, защото има всякакви варианти. Тук имате един скрит цип джоб за документи. Другото, което е интересно, този цип се отваря и дъното се разширява, така че зависи от фотоапарата. Може да е по-маничка или по-голяма чантата. Друго, какво? Тук има едни скрити неща, които са за закачване на аксесуари. По принцип съм си поръчала един карабинер, който е с много функции и една мини чантичка Lucky Bag, но бяха изчерпани и ще пристигнат по-късно. Така че китайското може да бъде и качествено. Новите фотографски чанти на новите фотоапарати мисля, че оцелих с покупката си. Ако на вас ви допада, пишете коментар. Ще ми е интересно да чуя вашето мнение. Но на чантето си заслужава. Ето. Чакам Lucky Bag.